голяма надежда. Това, което направиха днес на стадион Лазур, всички тези хора, които дойдоха, и дават надежда не само на Лазур, не само на участниците, целия свят, да бъдат част от това събитие. Те показаха, че България може да бъде силна. Всички тези, които се борят това, което правим, те не са силни и вече виждат, че могат да разчитат на нас, както и морално, така и в някаква степен. Благодарности за цял Бургас. Искам да ви кажа, че прекарах 6 невероятни години. Гостоприемството, вниманието, всички тези, които в последните месеци искаха стадион Лазур да бъде проведен в вид, в който се бъдат семейства да се прекарат невероятно. Мисля, че това стана. Положихме много труд, но всички положиха труд да бъдат тук днес с нас. От цялата страна. Но Бургас беше мястото за живот. И те му показаха, че са силни. Ще има ли и второ издание на Мач на надеждата? Мислите ли вече в тази посока? Да, ще има. Говорим с някаква община за възможното следващо събитие. И като само разговори като цяло. Има доста неща, които трябва да изясним, като пътувания, полети, излизане могат да дойдат. Все пак да изтарявам малко, да ви кажа. Но удоволствието е голямо. Видяхте, че станаха много провинция, хората се забавляваха, всичко беше така. Усетихте енергията на публиката? Енергията аз усетих преди много години от българския народ, подкрепата, но най-важното е енергията, която да бъде дадена и усетена от тези, които имат. Всички ние мисля, че не направим. Превърнали се Мач на надеждата днес? Разбира се, когато се обединяваме за подобни празни, името на доброто винаги се получава една енергия и среда, която е позитивна, правилност, любов, съединеност. И това не се приличава на стадиона, защото ние тук направихме такава общност. В моментите, в които матчът се свърши, всички бяха приятели, деца, семейства, приятели, което е предполагано и всъщност това е една от идеите. Хората да виждат, че подобните са добре дошли, да се казали и да продължаваме да знаме, че доброто е сред нас, само трябва да ви показваме по-често. И стадионът беше пълен. Разбира се, това е показателно, че хората показват желание за подобни неща. Разбира се, ние се опитваме и се стараме годините вече да ги забавляваме на това, защото там беше нашето поприще. И като цяло мисля, че всички се тръгват с лифти от стадиона, което всъщност беше най-важно. Трябва да бъдат сметени с тях, има събития да се уважават, да се съберат така, да носи позитивизъм. Смятам, че всички вие следите, да се прекарали много хубаво, много да видим този стадион пълен. Желавам и го отново да го напълня, защото много стадион, за съжаление, последните години така имате някакви разбрахи. Не уредица, да го казвам, така че нека да се прави всичко възможно за спорта, защото виждаме хората да ежедневие, когато се правят тези събития, винаги се помня. Казвате, че се терена отново, макар и в друг матч се случва с кауза. Винаги опитваме, въпреки че вече имаме проблеми, както виждате, аз съжаление за контуза, но винаги опитваме на такива каузи с най-голямо удоволствие, винаги настръхваме, особено пред българска публика, да чуеш химна отново, да чуеш как хората се радват, скандират името ти. Усещането е невероятно и трябва да го изпиташ, когато си на Голяма емоция, аз не очаквах чак толкова много хора. Показахме така и доброто лице на нашия град. Изключително съм горд да видя това присъствие, което показах хората. Надявам се с нашето така поведение и присъствие да се даде някаква надежда на хората, които се водят. Получи ли целия мач на надеждата? Абсолютно да. Даже надхвърли моите очаквания. Трябва да зачитая емоциите. Надявам се, че ми харесало на хората. Още повече, че аз очаквам да бъде по-зле, защото се вършим ветерани, движението ми е малко по-забавно, но мисля, че се получи един хубав матч, един хубаво шоу за Бургас, за каузата и мисля, че достатъчно пари се събраха, да може да се помогне. Аз мисля, че в следващите няколко седмици Силято ще излезе официално с това колко пари са събрали и къде ще са дадени. Но това е негово нещо, аз няма да го говоря. Радващо, аз не съм виждал пари от 6 година, когато последно играха за нищо.
Наистина хората са се намалели, но надявам се, че в този град пак ще има футбол и някой ден наистина тези хора ще се върнат.